И много други песнопения са специфични и това е особеното, че това всенощно бдение, нали, изкара минимум 12 часа. Подготовката за този празник тече усилено. Мисля, че вече 2 седмици са необходими, за да се подготви целият манастир да посрещне огромното количество гости и поклонници, защото когато аз стоях в манастира преди 20 години, на този празник на Свети Георги, ако дойдеха 50 души, пак 60-60 души беше максимума. А в последните години идват по 6-7-800 души. Освен това, тук е място да спомена, че освен този празник на Свети Георги, има още един празник, ноември месец, и празника е по случай обновяване на храма на Свети Георги в Лида, в манастира там, в Палестина, и пренасене на неговите свети мощи. И този празник доскоро го наричахме малкия празник, защото пък на него 10 души, ако дойдат, съвсем беше по-домашному, така да се каже, в това време. Именно този празник постави рекорда от 800 души преди няколко години. И фактически, за да се посрещне толкова много гости, разбирате, че трябва доста сериозна подготовка. И ние благодарим на всички помощници, които, защото никой там не отива за пари, и така има много даже групи, доброволци, които за слава Божия, в чест и от любов към Свети Георги отиват и помагат безвъзмездно, защото ние сме, дори да сме 40 души, пак няма да може да се справим сами с тази тежка подготовка. Отделно идва готвач от България с екип, който готви 3 дни. Да. Даже организацията е много голяма и всичките хора трябва да ги нахраним, трябва да ги настаним. Така че ето това се случва на празника. Колко по-рано трябва да се направи тази резервация накрая, да кажем? Предполагам, че това ги роби в момента хората, защото причини много, за да се отиде там, но... Да, може би трябва да кажем най-напред как е процедурата по приемането на гостите. Значи, манастира ни е достатъчно голям. Един от най-големите. Има 2 или 3 такива още големи манастири. Всички останали са много по-малки. За Атон говорим, за 20 манастири. Да. И възможностите за приемане на гости са големи. Когато се направи предварително, няколко дни са достатъчни. Колко? Няколко дни. Една седмица. Една седмица предварително трябва да се направи заявката. Дори до няколко дни, по-малко от седмица, когато са малки групите, 2, 3, 5, 10 души. Нали? Къде могат да намерят тази информация? Значи, ако има как да изпишете имейла на манастира, ще го кажа, но на имейла на манастира се изпраща запитване, както обясних по-рано, и по този начин се получава виза. Разбрахме за празника, в момента тече голям празник, вече сме на вечерието, от празника идва и тук, съответно с 10 часа по-късно в Лос-Анджелес. Вие оставате тук, да ви пожелая приятно служене, успешна работа този месец и за впечатления, може би, ако ви остане време, преди да тръгнете, тогава може да говорим. Благодаря. И какво ще кажете за празника на миряните? Какво трябва да направят? Какво не трябва да пропускат да направят?
Ами, всичко зависи от желанието на хората и благочестието на вярващите, които имат така любов към Свети Георги и към другите светии. Трябва да кажем, че освен Светата литургия, която по принцип не е свързана по никакъв начин с светиите, тя си съвсем отделно последование, изцяло на Господа, посветено. В Православната църква има отредено е и обичай да се почитат Божите угодници, тези, които Бог е прославил и е почел с особени почести. И има, освен литургията, има и вечерно богослужение, има и утренно богослужение. И именно там, на вечерното и утренното богослужение, е определено да се възпяват и да се възхваляват светиите. Какво трябва да направят, като дойдат в църквата? Могат да запалят свещичка за здраве. Вече могат да запалят свещичка и за починалите. Мина забраната, едноседмичната забрана след Великден. Могат да се прекръстят, могат да чуят литургията, могат да чуят други неща, могат да прочитат Отче наш, да изпеят. Нещо друго много специфично неща, за празника има ли? Да, което... много неща, не само за празника специфично, но много други неща може да се направят. Но най-главното, кое е, когато се отиде на църква? Сиеромонах Зосима Сокор, починал 2002 година, постоянно е призовавал своите пасоми да бъдат молитвеници в храма. Пасоми какво е? Еноряши. Еноряши, това са вярващи, които богомолци, мираните, които идват, които посещават храма. Да. Постоянно ги е призовавал в храма да бъдат молитвеници. Тоест, основната цел за посещението на Божия дом, който е дом за молитва, е това нещо, молитвата. Да се молим. Естествено, не всеки знае как да се моли. Мнозина разчитат на това, което чуят и да се пее или да се чете. И петим не остават, ако им се даде Отче наш да кажат. На някои места има групово казване на Отче наш и на веруето, но на други места е прието само главния или певец, или четец, или ако е игумен там в манастира да го каже. Но основното нещо е в храма молитвата. Молитвата, както казваше нашия дядо Пахомий, в храма се нарича обществено богослужение, обществено правило и в храма ние се молим за всички. А в килиите си, монастири или у дома, мирените, ние се молим за себе си. Така че тия свещи, които ги палиме, те са естествено и за нас, но и за нашите близки, за нашите далечни, за тия, които ни обичат, за тия, които ни мразят, за всички палим всички и се молим. Много такъв практичен въпрос. Има ли значение колко свещи ще се запалят за здраве? Защото няма никакво значение. Може една да се запали за всички или по една за всеки? Няма никакво значение. Никакво значение. А бройката им има ли значение? Четно или нечетно? Никакво. Няма никакво. Това са поверия, които нямат нищо общо с благочестието и вярата. И молитвата си молитва. Това остава и нека да завършим с това нещо и с всъщност идеята за молитва, идеята за Свети Георги за молитвата е вплетена много силно в една от най-известните популярни песни за Свети Георги, в която се казва, че Свети Георги, нека да помолим с нас по пътя да вървим. Това и аз пожелавам. Да вървим заедно с вас поне още един месец и да ви благодаря, че за заделеното време. Много полезна информация. Аз лично много неща не бях чул от това, което казахте. Здраве и късмет и благословение. Свети Георги да ни помага на всички и да ни пази като всесилен воин Христов, да ни пази от всякакви беди, нещастия и дяволски, как го нарека? Помисли. Пакости. Дяволски пакости.
Благодариме на Иродякон Юстин. Всичко най-добро. Всичко добро.